Това е Дарик Радио. След като няколко години се нареждаше сред фаворитите за корици и илюстрации в ежегодните класации, най-сетне той ги оглави с работите си към нощна смяна на Виктория Хенкокс и Торнадо 6 на Майкъл Майнкрайн и Алторо. Чуйте интервюто, което направи с него колегата Валентина Добринчева от Дарик Добрич. Венцислав Великов е художник, илюстратор и графичен дизайнер. Учил е изобразително изкуство у нас в средното и висшето си образование, а след това практикува като главен дизайнер на профсъюзите в Москва, Русия. Рисува илюстрации, комикси и корици на книги. Работи предимно за чуждия пазар, главно американския, а работата му за български издания напоследък е новост за него. Всеки, който е талантлив, може да си каже работите по интернет. Тръгнах. Има сайтове за фрилансъри, публикувам с портфолиото, чакам поръчки, кандидатствам за тях и така с времето се събира един контингент от редовни клиенти, които са останали доволни от тебе и дори все по-рядко се налага да ползвам тия сайтове. Какви са основните неща, които правим в последно време и с които си заслужил вниманието и наградата, която получи? Историята за тая награда е доста любопитна, малко звучи като приказка. Когато започвах да прохождам на българския пазар, един приятел, писателя Миро Петров, ми звънна и каза: ти знаеш ли, че започнали да издават книги и игри отново? 90-те години бяха голям бум. Оказва се, че така има едни млади, надъхани хора, които са решили да го възродят. Отначало изданията, които правиха, бяха чисто така на мускули и на желание, с илюстрации от интернет. Но аз реших да ги подкрепя, направихме страхотна корица. За доста кратък период това движение набра много сериозна популярност. Започнаха да издават книжки, списанията започнаха да изглеждат все по-добре визуално. Какво е съдържанието? Какви са темите на това, което издават? Историческа тематика, фентази, фантастика, ужаси. И сами се преценяват кой художник най-добре би се вместил в определен жанр. Дълго време работихме с тях. Имах възможност да илюстрирам футболна книга игра до книга игра на ужасите. Тъй като тръгна добре жанра, стъпи на краката, се решиха да учредят тия награди Никсъра, които се дават на хора, които работят в областта на книги игри. Писатели, художници, илюстратори. Връчват се изцяло според гласуването на публиката. Дори номинациите идват от публиката. Как се разпространяват тези издания? Казвате, публиката гласува? Използват всички възможни начини за връчване. Може да се каже, че специално момчетата от фондация Книги Игри успяха да направят така, че жанра да стъпи на краката си. Не е супер популярен, но не е, нали, в миманса. Общо взето, така стабилен го направиха. И миналата година решиха да направят следваща голяма крачка и да се пробват да издадат някой западен мастит автор. Избора им падна върху Виктория Хенкокс, Нощна смяна. И тъй като аз преди това бях илюстрирал книги игри на ужасти, решиха, че идеално ще пасна. За корицата наеха Пепи Станимиров от Дага да я направи. Получи се страхотно издание. Голямо удоволствие беше за мен. Самата авторка от Англия беше в пълен възторг от визуалното изпълнение на книгата си. И в края на краищата корицата на Пепи Станимиров спечели първото място за корица. Вътрешните илюстрации спечелиха първото място за илюстрация. Как се отрази COVID-пандемията на този бизнес, на издаването, на четенето, на търсенето на такива книги? Мисля, че ще оцелеем. И работата малко по малко се тръгва отново. Освен рисуването на книги, Венцислав Великов се занимава и с преподаване. Интересното за тази програма е, че курсовете са абсолютно безплатни.
А и те ги направиха за пътища. Не мога да фачеш и наивара часта. Ми е плавно. Да се горяваме. Събираме се възраст 15+. Имаме и по-малки. Най-хубавото е, че е предвидено издание, комикс писание, което аз ще слупя по възможно най-добрия начин. От работите на всички. Да. Учим не само да рисуват, но и да измислят сценарии на визуално мислене. При това има всякакви истории. Има манга, ужаси, комедия. Надявам се да завърши тази проект, да издадем книжката. И както се казва, аз чаках 25-6 години, за да получа, нали, издание истинско. А те още на 14-15 ще имат. Валентина Добринчева, Дарик Радио, Добрич. Дарик. Bonjour, bonjour, mon chéri, bonjour.